Вижте го! Ме повикахте. Вижте колко е хубаво това. За това дойдох всъщност. Добре, още малко. Добре. Айде още малко и тук. Слагаме. Вижте колко е хубаво. Айде, Опитайте да го ядете. За това ще отида там. След това малко. Окей. Тогава Неслихан няма да обърне внимание. Вау. Имаме още малко направим. Дори това ще А след това, като можем, дори сложим и малко банани. но това не стига. Да, може Ники да сложим бананче. Надежда. И За като... украса. Добре, ще дам един по-далечен по. Абе, другото, видите го Чичо. Здравейте! Не питайте какво му стана на окото. Можете, не питайте. Това е баба. Баба е. Люк. Ето го Люк. Кажи, здрасти, Люк. Лукич. Няма да спрем само с най-хубавото момче, да, ти си. Ще й причиним същото, което тя Люк. причини на мен. О, да, забравихме, че трябваше да снимам това. Остави това на мен. Окей. Ще ти обясня по-късно. Кажи на Чичо си, че ще се нанесете Вау, по раз. било минута и... По-късно ще ти разкажа още. Окей, още 3 само. Добре. Има много. Вау. Там Вижте колко бе. Вау. в чинията. Добре, баба не се шегува. Вижте колко са луто. Брат, ще отмине 5 минути да го направиш всичко. Стане си направиш всичко това. Ако не знаете, тази чиния изведнъж от нещо се щупи. Да, не пийте защо. Пак. Да, не пийте защо. Когато дойде време за И като идете, свежия вкус на Киндер Пингуин. баба още е на работа. С хрупкавата обвивка от фишо. Виждате тук, че е много тъмно. Хора, не намерихме, което трябваше. Не съм преди. Браво. Не знам какво значи това. Курички са вътре с шоколад. Чакай. Какво е порички пълни с шоколадка? Сега ще ти го донеса. Добре. Потърси специално Вау. перспанс в магазините. Няма да гледаме финала заедно, но пък ти можеш да го гледаш на чисто нов телевизор. Вземи кредит до 6000 лева и може да спечелиш Smart TV или Харесва ли? смартфон. Да, да ви включи в телефона си на цялото заближаване. Фамилия Galaxy. Вече в нова упаковка и още по-вълнуващ млечен вкус. Любимият ми десерт по всяко време и на Кой ви? Как? приема цена. Да? Абе, на масата са пуричките. Той... Порички, what? Това ли е курицата? Ти ли са? Бабо? Не е това. Ето. Ето. И кое не е това? Не, аз не ги виждах за това. Ето, готово. Ето ги. Да, питам нещо. Сладко, солено, проверено. От Долна Града. Сервизът вземи долу млечен шоколад за 65 стотинки. Тия? Круасан с масло за 59 стотинки. Сладкавита ваничка за 84 стотинки. И бял пшеничен хляб за 1,9. Избери отличените продукти на годината с марка Вау. само в Калфа. Ако видите тук. Актрисата им Вау. от 18. Сега пак не да стане. Сега пак фиксъм. Бе, клетвата ли Решихме да сложим тези баначета. Едното се спука за някаква причина. О, вау! Дай ми една тупа секунда да сложа където трябва да сложа това. Тук трябва да сложа. Ще те запомнят като полицай, хванат в прекопната акция. Ама аз се спънах и паднах. Всеки вторник, 19. Помпетени истории. Ако видите, Чакай да сложим още има там. Да, да не ми ти пречи. Чакай, да го. Чакай да сложим. Не ти ми пречи. Да бе, той снима, ама нещо много на букук тук. Чекай. да, буквално.
Чак сега. Ма, там един лечен поглед. Окей, пак сме в работа. Какво казваш? Пак сме в екшен. На хубав човек всичко му отива. Това. Слушай, не хвърляй така да не стане от играчка плачка. Не бе? Казах ти да не викаш повече. Защо го правиш? 5 минути по-късно. Като не ходи си в твоя Има пред... Твой дом, така ли? колко време ще отнеме докато направим всичко това? И се изнасяте от тук. Колко минути ще минат? Слушай, какво е сега? Колко минути ще минат? Ако се опиташ да ме подлудиш, Малко. Ще минат Служа Хандан поиска. след колкото ни трябва минути. Да. защо? Чакай да ме вижте, бе! Какво да баба ми направи? О, може, мой. Вижте го това, пречи като лайно. О, леле. Имам си Казвам те, сигурен съм, че някой ще го хареса това. на шефка. Че я питаме малко това. После. Вау! Това наистина е много вкусно! Да. Всеки път от училище. Фью, бой. Не може. Вече камерата не случи. Нали? Да. Чай да. Искам винаги да е нова година и да си пълна мокри. Окей, hier ist What? Да. Какво търсите тук? Тук ми харесва повече и се върна. Какво става? И ти ли си тук? Да, не си ли О, доволна? what? Ти ли каза, че се връщаме? Не дай бе. Нямам представа. Ами добре, сега имаш. А то така го закъваме. Се ядоса. Затворете вратата, че не мога да заспя. Айде. Чакай. А, Татко ти знае, че ще идваме, той ни позволи. Обещала съм на татко ви. чай, докато че трябваше да бъдем тук. Запали ламбата. Значи беше май. Като се нормално, тук ви да Като запали. ми се отплесна, не вълно. Добре, Не може. да спим ли видеото? Вървете си. Добре, не Спим ли видеото? господин Мурат. Да влизаме в къщата. Да спим ли видеото? Възпри го те. Добре, това е за днеска. Проблем, да знаеш. Не забравяйте да абонирате и да харесате видеото, ако искате да видите още готвен с баба. Затова, чао!